Влизай, бе, влизай! Добре дошъл в нашата автошкола. Притесняваш се нещо, бе? Ами, за първ път се качвам да шофирам автомобил. Абе, няма какво да се притесняваш, бе. Баща ти няма как да те не е научил нещо. В България сме все пак. Ами, знам основните неща. Ами, я не давай смело, покажи ми какво можеш. Ами, добре. Страхотно, чудесно потегляне. Тура на майка ти! Сега ще спреш ли? Запри, а така, заприята, запрато гробищата па тебе. Мамо! Ти го спуща между филиите. Мачка, пичка и елхичка, на очите са раколи. Какво бе, какво? Мама! Това е вроден талант. Заповядай, колега, вече сте шофьор.